5 начина, по които менопаузата и перименопаузата могат да повлияят на сърцето ви. През този период може да се увеличи риска от сърдечни заболявания, инфаркти и инсулти. Менопаузата може да повиши кръвното ви налягане, без да осъзнавате какво се случва. И трето, менопаузата може да причини сърцебиене. И така, наистина важно тук е грижата за сърцето през цялото време. Тази грижа включва на първо място много редовни упражнения. За предпочитане е да ускорите сърдечната си дейност, за да поддържате сърцето си здраво, силно и да работи добре. Проверете кръвното си налягане, но не бъдете параноични. Не го правете всяка седмица или всеки ден. Веднъж на всеки 6 месеца е напълно достатъчно. Погледнете диетата си. Включете много здравословни за сърцето храни във вашата диета. Добър протеин, здравословни мазнини, много зеленчуци, плодове и здравословни зърнени храни. Броени часове остават до началото на безплатния уебинар на тема "Как да се справите с симптомите на перименопауза и менопауза 5 лесни стъпки". Той ще се проведе днес от 17 часа българско време в затворена фейсбук група, достъп до която ще получите от линка в описанието към това видео. Ще бъде изключително полезно, затова не пропускайте. Следвайте канала за още полезни видеа и съвети. Споделете видеото, за да сме полезни на повече хора. Имайте чудесен ден, не спирайте да се усмихвате и бъдете здрави!